Тази седмица в Народния театър се връчиха престижните статуетки Икар 2018. Големите победители вече са ясни, но не и следващите акценти от вечерта. Сред първите гости на Червения килим са Деян Донков и Радина Кърджилова. Но по стълбите на Народния театър ги изпреварва друга двойка – Теодора Духовникова и съпругът ѝ. Двамата с такъв замах се насочват към залата, че българската Мишел Файфър настъпва роклята си и едва не пада. Но нищо не може да ги спре. Две от най-красивите двойки на българския театър посреща Христо Мутафчиев и духът вече е успокоен, но само за миг, защото пристигат Захари и Явор Бахарови. Докато те поздравяват Христо, виждаме актьорът, а и да не забравяме депутат Евгений Будинов със съпругата си. Щом той вече е тук, церемонията може да започва, както и нашата рубрика «Секунди за култура».